Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес ви предлагам рецепта за свинско месо, печено на фурна. Аз ще използвам обискостена свинска плешка, но тази рецепта е подходяща и за друго свинско месо. Месото, което използвам аз, тежи 2 кг и 700 г. За това количество месо ще използвам 2 средно големи моркова, 2 глави чесън, Една на скилитки, една прикарана през преста за чесън и микс от подправки. Тук може да използвате ваши любими подправки. Аз съм подготвила микс от моите подправки. Тук в моята купичка има сол, черен пипер, червен пипер, малко кориандър, мастерка и риган. Освен това, подгответе да имате под ръка хубав здрав конец за връзване на месото, хартия за печени и алуминиево фолио, с които увиваме окончателно месото преди печени. Първо растилам върху работния плод малко прозрачно домакинско фолио, за да не цапаме плота. Поръсвам върху него от подготвения микс подправки и слагам месото, което преди това съм освободила от излишни ципи. Ако има мазнинка, оставете, месото ще бъде по-сочно с мазнинка. И сега вземаме чесъна и морковите. Чесъна този, който съм подготвила на скелитки. И морковите съм нарязала на едри продълговати парченца. И вижте във всичките гънки на месото слагам скелитки чесън. И по същия начин във всички гънки на месото слагам и парченца моркови, равномерно разпределяте в месото морковите и чесъна, там където е останало малко по-дебело, отново цепваме месото и отново слагаме моркови и чесън. И така равномерно разпределяме в месото подготвение на скилитки чесън и морковите. Така подготвеното месо отново поръсвам с микс от подправки, хубаво обилно поръсваме и дори после втриваме малко подправките във всичките гънки на месото, да, вля... да влезе и част от подправките. И сега трябва да увием, малко трудно става да увием това месо за да получим нещо като роло и за да си задържи месото в такава форма. Сега вече дойде момента да използваме конец, който сме подготвили за завързване на месото. Вижте какво вързопче се е получило при мен. Хубаво, стабилно вързопче, което отново отгоре трябва да поръсим с остатъка от подправките. Хубаво втриваме цялата повърхност на месото да е покрита с Микс от подправки. Сега увивам месото. Първо в хартия за печени. Затова казах хубаво е да имате хартия за печени, а след това в алуминиево фолио. Аз по принцип се въздържам да има директен контакт на самото алуминиево фолио с всякакъв вид храна още повече, че ще се пече, ще загрява това нещо и затова първо слагам харция за печени, след това алуминиево фолио. И така оставя месото в хладилника за няколко часа да си маринова в този вид. И след това месото просто принасям в една тавичка за печени, без да го отварям. Заливам мъничко вода на дъното на тавичката, около един пръст и печем при температура 180 градуса, в зависимост от теглото на месото. За всеки 1 кг месо трябва ни 1 час печени. Около 3 кг тежи подготвеното месо и аз ще го пека около 3. 3,5 часа. След това отварям фолиото и хартията, леко да си припече до златиста коричка месото. И след като вече е хванало хубава златиста коричка месото, вземам чесъна, прикаран през пресата и с него намазвам цялата повърхност на горещото месо и отново загръщам. Първо с харцията за печене и след това с фолиото и в този вид оставям месото да изтине на стайна температура и след това хубаво да се охлади в хладилника. През това време месото попива всички аромати и става с много великолепен вкус и аромат. Сваляте конеца с който е вързано месото и може да нарежете мезенцето да го сервирате. Също така може да го сервирате не само в студен вид, но и в горещ, преди да е изстинало самото месо. Печеното може да се съхранява няколко дни в хладилника, а ако искате да го съхранявате за по-дълго време, може да го замразите. Чудесно се съхранява във фризера, а когато ви потребва, предварително го изкарвате от фризера, прехвърляте в хладилника, да се размразява в хладилника и след това го сервирате по начина, на който ви харесва. Това е, приятели, рецептата ми днес за вас. И ако тя ви е харесала, знаете както винаги, долу в описание под това видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте старите ми видео има около 1000 рецепти на канала Вкусновали. Оставяйте вашите коментари, лайкови, предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми ме е приятно да общувам с вас. Благодаря ви, че отново сте с мен и избрахте да гледате моя рецепта. До нови вкусни срещи!